Здравейте, скъпи изследователи! Преди да стартира този епизод, искам само да кажа няколко встъпителни думи. Няма да ви отнема много време. Искам дълбоко да подчертая, да ви провокирам, да ви предизвикам, да обърнете внимание на важните послания, които се съдържат в този епизод. На това, което истински се съдържа в него, че е много по-голямо, много по-отговорно, отколкото може да звучи, отколкото дори можем да си го представим. Идеята е да се научим, че ако искаме, ако имаме желание да живеем, да виждаме, да пребиваваме, да проявяваме една по-прекрасна реалност, една по-щастлива, една по-благоприятна, то дори е редно ние самите да сме готови, когато видим мръсния боклук, макар и да не е от нас, да станем, да го погледнем, да вземем и да го изхвърлим в името на всички и на самия свят, който искаме, който избираме, в който предпочитаме да живеем. Това е наше право, това е наш избор. Искам да ви провокирам просто да обърнете внимание на съдържанието в този епизод. Изключително силен за мен епизод. Изключително съдържателен, когато си наострим зрението на този тип вибрации и сме готови да чуваме, готови сме да променяме. Знаете, че ние можем да си говорим много и ние го правим с всички, аз самия, с хората около мен, но ако няма действие, приказката си е само приказка. Вземете това, което ви е най-необходимо от този епизод, изследвайте го. Защото има смисъл. Има смисъл да се променяме и промяната е най-естественото нещо и единствената константа. Приятно гледане! Казвам здравей и добре дошла на Аделина Димитрова в Изследователи на реалността. Благодаря ти, че отново си с нас. Благодаря, изследователя, че отново ме покани. За мен е чест и удоволствие да съм в твоята енергия. Днес ще си говорим за нещо, което остана недоразказано предният път и имаш много какво да ни кажеш по тази тема. Коя е тази формула, така бленувана? Тази думичка, искам да започна от там, тя е малко или много изкривена в нашето съзнание. Ние винаги търсим лесното, винаги търсим без усилие да постигнем резултати. Това от тези формули ли е или въпреки усърдните резултати, в крайна сметка може пък да бъде и лесно? Да, точно такава е. Лесна формула. Защото това, че трябва да е трудно, отново то ни е едно негативно убеждение, което някой някога ни е казал, че ако не е трудно, значи не сме на правилното място. А всъщност цялата Вселена, всичко се движи по пътя на най-малкото съпротивление. И реката винаги си намира път, тя не бута камъни, тя просто си намира там, където няма съпротивление и минава. По същия начин и енергията и тази формула, за която говорим и която всъщност прилагайки я промени живота ми изцяло, тя не е формула на Башар, както аз я наричам, защото те не са я измислили, на тях им е предадена от техните ментори, цивилизацията Сириус. Така че това е нещо, което някой, не знам точно откъде е тръгнал, е разбрал как работи цялата Вселена на принципа на най-малкото съпротивление. Та тя от пет стъпки. Пет прости стъпки. Идеята е да не се прескачат стъпки. Идеята е да не забравяме да прилагаме стъпки, защото формулата е формула, защото работи в тези пет неща. И ако стъпката е там, значи не трябва да се пренебрегва, иначе нямаше да я има. Така какво представлява формулата на Башар, както аз я наричам за улеснение? Първата стъпка е винаги да действаме спрямо нещо, което най-много ни вдъхновява. И това се прилага на ежедневна база по много прости принципи, защото казват хората, значи аз трябва да имам нещо, което супер много да ме вдъхновява, като голяма кариера, проект. Не.
Това се прилага с малки стъпки. Да речем, аз днес съм тук, защото от всички неща, които имам да правя, срещата ми с теб ми носи най-голямо вдъхновение. И затова аз предприемам действия посока на тази среща, като съм тук и говоря с теб. По същия начин, като приключи тази среща, ще видя какво след това мога да правя, да предприема действие към него, защото нали, формулата е действа спрямо това, което най-много те вдъхновява. Ако ме вдъхновява най-много да си легна, ще си легна, защото аз не знам защо това е най-голямото ми вдъхновение. А всъщност чувството на вдъхновение е превода от тялото ни на информацията, която идва от висшия ни аз. А висшия ни аз е тази повиша наша част, която все едно стои на върха на планината, а ние сме долу в низината и ни казва: сега, тук е зави наляво, зави надясно, мини през тази гора, защото това е най-лесният път за теб. Нали, той не иска да ни навреди, той ни води в тази реалност. Обаче, понеже той е на съвсем друга вибрационна частота от нас, ние не можем да си говорим директно, той ни говори чрез тези чувства. Това леко подръпване, това чувство на страст, на вдъхновение. Ох, супер, това колко много ми резонира, нали? Всъщност това са всички тези неща, които идват от висшия ни аз, който ни казва: направи това сега. И много от нас, ходейки по улицата, изведнъж усещаме някакво такова чувство необяснимо, че трябва да завиеме в друга посока. И по-късно разбираме или може и да не разбираме, че там сме избегнали някаква катастрофа или нещо е станало, което е щяло да ни... което ни е предпазило всъщност, като сме сменили посоката. Така че е много важно да следваме тази стъпка, да действаме, да следваме това вдъхновение, това чувство на страст и вдъхновение. Какво следва след това? Следващата стъпка е да го правим по най-добрия начин, на който сме способни. Тоест, ако аз не мога да предприема действие, физическо действие, спрямо нещо, което ме вдъхновява, ако да речеме днешния ден, аз не мога да предприема физическо действие да се ева на срещата с теб, значи трябва да приема да направя предприема действие, което е следващо по вдъхновение. Тоест, може да го отложим и аз да отида на друго място, може да отида в парка, защото това мога да предприема като действие. Това е начинът, по който работи по най-добрия начин. Защото ако ти започнеш да настояваш: не, аз имам среща днес, аз трябва да се ява там на този канал. И това всъщност идва от ума, който си мисли, че знае повече и настоява нещата да се случват по начин, по който всъщност ние не знаем как е най-добре за нас. Как е най-добре за нас, знае висшия ни аз. Захванали сме се с всичко това с една единствена посока. Да открием себе си. В името на себе си и в името на всичко, което е, докато изследваме множеството реалности. Ако имате желание да подкрепите INRA и всичко това, което заедно с екипа правим, може да ни подкрепите в Patreon, PayPal или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато и заедно. И какво следва от цялото това нещо? Значи първата стъпка – действай спрямо това, което най-много те вдъхновява, по най-добрия начин, на който си способен. Третата стъпка е без да настояваш за конкретен резултат. Тук обаче си позволявам да те спра, защото усещам, че има още две стъпки, а ние може би не сме готови да приемем това, което ти каза. Какво означава да не настояваме за конкретен крайен резултат в всяко едно наше намерение, желание, идея? Това е изключително важно, защото когато осъзнаем, че настояването идва от ума, защото ума си мисли, че знае най-добре кое е най-добрия вариант, коя е най-добрата развръзка, кое е нещото, което трябва да се случи. И всъщност, което, както Башар казва, това, което за ума е тавана, за висшия ти аз е пода. Висшия аз е тази по-висша част отгоре, която организира всички срещи и събития в твоя живот. По най-добрия начин, за който теб на теб ще ти е от полза. И ако ти настояваш и казваш: не, аз държа да изкарвам толкова, взимам 200 евро за тази услуга, а всъщност висшият ти аз е готова да ти даде 2000 евро. Всъщност да настояваш да вземеш 200, не е ли ограничение, при положение, че тук ти се размахва 2000. Обаче ти не ги виждаш, защото гледаш тук, а те се размахват тук. Затова, когато не настояваме за конкретен резултат и знаем, че всъщност настояването е ограничение, тогава ние сме по-флексибъл, тогава имаме възможност да
си позволим да отворим вратите на всички форми на изобилие да влязат в живота ни. Та, идеята не е да нямаме очаквания, защото всички ние имаме конкретни очаквания, като направя така, ще се случи така. Когато това именно, тука, това нали, щях да кажа, възможно ли е изобщо да нямаме никакви очаквания? Не, има разлика между очакване и настояване. Нали, това исках да дам като разграничение. Едно е да очакваш, че едно е да очаквам, че сега като дойда тука, ние ще направим една среща, която ще се излъчи после на твоя YouTube канал. И хората ще си вземат нещо. Обаче, ако аз настоявам тази среща да е точно тогава, да е точно така и да се каже точно това, всъщност аз започвам да ограничавам себе си, поставям ограничения, които аз не мога да знам по синхроничен начин как ще е най-добре да се случат нещата. Mm-hmm. Където е по пътя по най... Така че ако ти отидеш на някакво интервю, да речем, и по пътя спукаш гума и кажеш ужас, това е най-ужасното нещо, което може да ми се случи, защото аз имам нужда от тази работа и настоявам, че трябва да отида, обаче всичко около теб ти показва, че не можеш да отидеш. Обаче ако знаеш, че си спукал гума, за да се предпазиш от катастрофа, която ще стане 50 метра по-надолу, всъщност това най-лошото нещо в живота ти ли е или е най-доброто? Тоест да се научим да се доверяваме на... На висшия си аз. Да, на силата около нас, на силата в нас, без да имаме толкова голямо желание за контрол над всичко и всеки. Защото ние нямаме такъв контрол над всичко и всеки, макар че сме сами в своята реалност, нали, това, което говорихме в предишния епизод. Въпросът е, че този контрол е вграден в нашата истинска същност, но той не е част от физическия ум. Физическият ум или това негативно его, което ние развиваме с времето, е това, което ни пречи и ни казва, че ние знаем по-добре нещата как могат да се случват. Но това не е част от формулата. Формулата казва да действаме по начина, по който можем, като не настояваме за конкретен резултат. Просто сме отворени за всички опции и знаем, че това, което е най-доброто за нас, то ще се прояви в нашата реалност. Защото то е, идва от нашия висш аз, който е най-добрият ни приятел. Добре. Следваме най-голямото си вълнение, нямаме очаквания, настроени сме прекрасно, в тук и сега сме, какво следва? Точно това ти го каза. Четвъртата стъпка е като сме в позитивно състояние, без значение какво се случва около нас. Примерът с пуканата гума е точно такъв. Това е една неутрална ситуация, тя не е нито негативна, нито позитивна. Нали? Така да спукаш една гума, всеки ще интерпретира по различен начин. И ако ти кажеш, това е най-ужасното нещо, което ми се случва, ти ще имаш негативно преживяване, защото слагаш негативно значение на ситуацията. Но ако ти останеш позитивно настроен, си кажеш, окей, това, което ми се случва, значи има някаква причина да ми се случва. Аз може би не знам каква е тя, може би ще разбера по-късно или може би никога няма да разбера, но след като ми се случва, тя е тук, за да ми послужи. Как аз мога да намеря всъщност скритото съкровище в тази ситуация? Защото във всяка ситуация, във всяко забавяне има благословия. Това нещо съм си го записала с големи букви, навсякъде, където мога да се обърна. Всяко едно забавяне, прекъсване, има скрита благословия. Нещо, което трябва да научим. Дали да се смирим, дали да го приемем, дали да го етикираме като позитивно, или да видим ако има негативно убеждение спрямо ситуацията. Така че, оставайки в позитивно състояние, ти всъщност вибрираш на една по-висока частота и както говорихме, че всичко около нас вибрира на различни частоти, когато ние сме на висока вибрационна частота, ние имаме опция и достъп до събития, до хора, които вибрират на високи частоти. И ако аз кажа, че нещо е ужасно и отвратително и е голям проблем, всъщност аз започвам да понижавам вибрацията си, слизам и започвам да се свързвам с събития и с хора, които вибрират на ниски частоти, такива, които са основани на страх, на ограничения, на негативизъм. Безспорно. Знаеш ли, това, което аз си мисля е, че тъй като всички тези вариации съществуват едновременно, ние самите често се изгубваме в това с какви вибрационни частоти боравим, на къде сме се насочили, тъй като всичко е във всичко, всичко е налично, за нас автоматически това, което сме приели, става наша нормална среда. И точно такъв тип взаимодействия, каквито в момента правим с теб и по-осъзнати начини на мислене, може би ни водят към тази най-добра наша версия. Кое остава като стъпка? Последната стъпка е редовно да проверяваме и трансформираме негативните си убеждения в позитивни. Защото, както и от предишния разговор разбрахме,
Всичко тръгва от тях. Те са като тази дънна платка, като тези очила, които сякаш надяваме, които проектират навън в нашата реалност всичко, което вярваме. И то е там не случайно. Ние не случайно избираме да се родим в конкретни семейства, с конкретни родители, за да можем тази среда да бъде тази благотворна почва, чрез която да речем да бъдем травмирани по някакъв начин, да бъдем ограничени или да имаме тези негативни убеждения, които всъщност после, трансформирайки ги, да се превърнем в една своя по-добра и позитивна версия. Защото иначе няма как да стане. Така че редовното проверяване и трансформиране на негативните убеждения в позитивни прилича на това все едно да белиш лук. Белиш, нали, парче по парче, всъщност това, което оставаш ти си тази вътрешна сърцевина. А всеки един пласт, който обелваме, са тези негативни убеждения, които тежат, защото негативни означава, че имаме негативно или ограничено виждане за света или за себе си в този момент, което е, да речем, то даже не е и наше. Имаме ограничени вярвания за парите, имаме ограничени вярвания за света, за родителите си, за себе си дори. Защото от малки... Ти какво? Аз съм възпитавана, да речем, по време на комунизма и ми се казваше, ти няма да се обаждаш, ще си навеждаш главата и ще слушаш какво ти казват. Ами не съм съгласна. Не съм съгласна. Аз имам глас и значи моя глас има значение точно толкова, колкото и за другите. Но много хора, нали, аз също съм била така, докато момент, в който стига един момент, в който ти казваш, ми не, баста, това не е мое, това не съм аз. Това вярване не е мое. Или пък казва, че парите са най-голямото зло в света. И ако ти вярваш, че да си богат човек, значи, че си мошенник, всъщност ти на подсъзнателно ниво ще започваш да отблъскваш всички ситуации, в които можеш да спечелиш голяма сума пари, само защото не искаш хората да те мислят за мошенник. И затова много хора, които искат да имат всъщност финансово изобилие, но презират богатите хора, това е вътрешно противоречие, което всъщност обърква енергийно и ти не можеш да привлечеш. Хем казваш искам парите, а в същото време казваш не ги искам. А парите са енергия като всичко. Затова да промениш негативното си убеждение означава да промениш и живота си, защото на база на тези негативни убеждения ние започваме да си разказваме истории в главите си. Истории за себе си, истории за света. На тези които, истории също, на които вярвам. Оформят реалността. Да. Да? Да. И те оформят тази реалност. Аз искам да те върна малко на Башар, защото ми е много интересно, ако позволиш. Какво казват в момента те за планетата Земя към днешна дата? На къде вървим като цивилизация? Какво идва, така да се изразя? Ами, Башар казва, че точно предсказание на бъдещето няма как да се случи, защото всичко се случва едновременно, всичко се случва тук и сега и съществуват милиарди опции на една и съща ситуация. В зависимост от избора, който всеки един от нас ще направи. Но да речем като колективно съзнание, в момента енергията се движи в различни посоки и той го нарича тази призма на разделяне на реалностите. Тоест, ние започваме да се товарим на тия енергийни влакове и всеки влак тръгва в различна посока. Даже ние вече сме се натоварили, но все още имаме опция да сменяме влаковете, защото се виждаме. До един момент, в който вече от енергийна гледна точка толкова много ще се разделим, че даже ще изчезнем едни от други от реалностите си, ако тези реалности са несъвместими вибрационно. Тоест, може да някой да изведнъж да изчезне от реалността ти и си кажеш, то човек не съм го чувал от години, къде изчезна, умря ли? А пък ти по същия начин да изчезнеш от тяхната реалност. Mm-hmm. Така че те не могат да кажат на къде отиваме, защото то зависи от нас като колективно и като индивидуално съзнание. И ако ние желаем да живеем на планета, която е основана на любов, разбиране, позитивизъм, щастие, безусловна любов, най-бързият начин да го направим е като започнем да се държим точно така, в този момент, като такива хора. Без значение от обстоятелствата около нас. Ти можеш да виждаш, че има неща, които не са съвместими с тази реалност. Но зависи от значението, което ти дадеш. Ако ти кажеш, да, обаче виж, има буклук по лицата, аз всъщност живея на позитивна реалност. Окей, ако ти си в човек, който живее в позитивна реалност, която няма буклук, как би се държал? Би се навел и вдигнал буклука, нали така? Да. Защото дори да не е твой буклук, той е твоята реалност. И ако аз съм човек, който живее в реалност, която не искам да има буклук, естествено, че ще се наведа да го махна. Вместо да казвам, той защо го е фърлил там, как помагам? Чрез критиката си.
Така че в момента всички ние все още взимаме своите решения на къде и какво ще се случи. Той го нарича излизане от ухото на иглата вече. През тази игла всъщност това ухо, което всички бяхме принудени да се свием и да съблечем тези негативни убеждения като дрехи от себе си, за да може да минем през това малко ушенце. И тези, които минават от другата страна, всъщност се оказваме в съвсем различна реалност, макар и да ти се струва, че същата не е. Нека хората да не се бъркат. Каква е? Това, каква че е? Опция да не... Каква е? Да, с какво е по-различно? Каквато третиш ти? С това, че ти си различен. А когато ти си различен, ти веднага се сменяш, отиваш на друга вибрация. Нали, всъщност, това е идеята, че ти чрез начина ти на чувстване, чрез начина по който вибрираш, т.е. освобождавайки негативните убеждения, ти олекваш вибрационно и се повдигаш нагоре, което означава, че отиваш на вибрационна реалност, на друга таймлайн, на друга времева линия, в която, да речеме, Земята е малко по-добро място, като следващ кадър от филма. Те може ти се струва, че е същата, но ако ти си различен, значи не си на същата Земя. Тоест индикатора пак сме ние самите, разбираш ли? Да. И понеже има такава времева буфер от време, който всъщност изисква малко време да мине, за да може да видим отражението на новата реалност, затова често трябва да речем месец-два, за да видим новата си версия, отразена обратно от реалността, защото всъщност цялата реалност е много голямо огледало. Но Башар казва, че най-голямото доказателство за промяна не е когато външната реалност се промени, а когато ти реагираш различно на привидно еднакви неща. Тогава ти не си зависимост от обстоятелствата. Ти си казваш, без значение какво се случва около мен, аз избирам моето състояние, защото той казва, обстоятелствата нямат значение. Единственото, което има значение, е твоята умствена нагласа, твоето психическо състояние. Коя съм окей? И си кажа, ми, добре, може да се случват разни катаклизми, обаче аз знам, че това е за добро, защото всичко се променя, защото промяната е единствената константа в живота. И ако аз се съпротивлявам на потока на живота си, означава да гръба срещу течението. Обаче, когато се пусна и променям тези негативни убеждения и си взимам обратна връзка от всичко около мен и от всеки около мен, тогава аз се събличам, ставам по-лека и ставам по-възприемчива антена за всички по-високи вибрации да ми се случват в живота. Хора, събития, изведнъж всичко по синхроничен начин започва да се случва като приказка, като магия в живота ти. И това е част от живота. И това може да е постоянно. Да. Да. Може и набира скорост. Зависи от теб, нали? Ако усетиш, че нещо ти се смъква вибрацията, аха, какво вярвам за себе си, че е истина в тази ситуация, за да се чувствам негативно, че не съм достатъчно добра, че не знам си какво, че някой си помисли нещо за мен. Започвам да връщам назад, защото нито едно чувство не възниква във вакуум. За да се чувствам аз по някакъв начин, означава, че имам убеждение, което ми казва нещо. Оттам имам чувството, мисълта и действието вече. Да се научим да изследваме нашите убеждения, нашите вярвания, но честно. Може би това е тънкия момент. Да. А тогава, ако можем да сумираме цялата тази ситуация с един основен избор, който да бъде категоричен за самите нас като същности, кой е този главен избор, който трябва да направим за посока на живот? Опознай себе си. Това е най-голямата мантра. Всяко нещо около теб има тази цел, да ти покаже кой си ти в този момент. Като ти избираш кой да бъдеш в този момент, ти можеш в момента на база на убежденията си да си една версия, която не харесваш и не приемаш, но всъщност благодарение точно на тази версия ти да научиш най-големите уроци в живота си. Затова нека приеме всичко по пътя си като едно необходимо стъпало, което ни помага да се изкачваме по стълбата на своя живот. И всеки път ставаме все по-добра и по-добра своя версия, вместо да въртим едни и същи модели, да повтаряме едни и същи истории, които всъщност ни вкарват в едно и също предсказуемо бъдеще. Това е опознай себе си, твоята цел в този живот. Мисля, че няма по-прекрасен начин от този да завършим този епизод. Ади, поклони благодаря за твоето участие, за твоето послание. Имахме нужда от него. Аделина Димитрова в Изследователи на реалността. Благодарим на всички.
Здравейте, благодаря ви, че бяхте с нас. Ето тук ще може да гледате следващият епизод на Изследователя на реалността, а ето тук е целият плейлист, който през тази година ще бъде запълван с изключителни гости. Тук може да натиснете, за да се абонирате, и приятно изследване света на непознатото.